Има моменти в живота, когато всичко, за което сте се борили, всичко, което сте изградили с любов и жертви, се срива за една нощ. Това е историята за майка, която откри, че синът й се е оженил, без да й каже нито дума. Снимките в социалните мрежи разкриха болезнената истина. Но това беше само началото на едно пътуване на самоуважение, свобода и нов живот. Историята на Здравка ще ви накара да се замислите за отношенията, семейството и най-вече за себе си. Преди да започнем тази невероятна история, не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала и да ни кажете в коментарите откъде слушате тази история. Седя на масата в кухнята си и чашата с кафе в ръцете ми вече е изтинала. Навън валеше ситен есенен дъжд, типичен за София през ноември. Прозорецът беше замъглен, а капките се стичаха бавно по стъклото. Обичах този час на деня, когато всичко беше тихо, когато светът все още спеше и можех да си помисля, но онази сутрин мислите ми бяха тежки. Казвам се Здравка Петрова. На 62 години съм и през целия си живот съм работила упорито, за да осигуря на сина си всичко, от което се нуждаеше. Родих го млада. Баща му ни напусна, когато момчето беше на 3. От тогава всичко беше само ние двамата. Аз и Димитър, моят Митко. Отгледах го сама. Работех на 2 места, за да може да учи в добро училище, да има хубави дрехи, да има възможности, които аз никога не съм имала. Жертвах почивките си, здравето си, мечтите си. Всичко беше за него. И никога не съжалявах. Никога. Защото го обичах повече от всичко на света. Димитър израсна и стана добър човек. Завърши университет, намери работа в голяма фирма, беше учтив, интелигентен, усмихнат. Гордеех се с него. Всеки път, когато го гледах, си казвах, че всичките трудности са си заслужавали. Но нещо се промени. Преди 2 години той запозна едно момиче. Казваше се Виктория. Дойде у нас няколко пъти за вечеря. Беше тиха, сдържана, почти студена. Усмихваше се рядко и винаги ме гледаше с нещо като съмнение. Не ми хареса много, но не исках да се меся. Димитър я обичаше и това беше важното. Поне така си мислех. С времето Митко започна да идва все по-рядко. В началото го разбирах. Мъжете се влюбват, строят си живот. Нормално беше. Но постепенно телефонните обаждания станаха кратки, посещенията рядкост. Винаги имаше причина, беше зает с работа. Имаше планове с Виктория. Родителите й го чакаха. Родителите й. Да, чувах за тях често. Живееха в Пловдив. Бащата беше адвокат, майката работеше в банка. Имаха голяма къща, лятна вила, 2 коли. Виктория често пътуваше при тях с Димитър. Той ми разказваше с възхищение за техния начин на живот, за вечерите с гости, за разговорите. Усещах, че му харесва да бъде част от онзи свят. Свят, който аз не можех да му дам. Опитвах се да не мисля много за това. Казвах си, че е естествено, че това е просто нов етап от живота му. Но нещо в гърдите ми се стягаше всеки път, когато той споменаваше колко прекрасни били родителите на Виктория. И дойде онази сутрин. Беше събота. Събудих се рано, както винаги. Направих си кафе, взех телефона, за да проверя съобщенията. Имах навика да разглеждам Инстаграм сутрин, докато пия кафето си. Обичах да виждам снимки от красиви места, от животи на други хора, от светли моменти. Отворих приложението. Най-новата публикация беше от приятелка на Димитър, която следвах. Снимка от сватба. Усмихнах се и кликнах. И се вцепених. На снимката беше Димитър. Моят син. Облечен в черен костюм, с бяла риза и елегантна вратовръзка. До него стоеше Виктория в бяла рокля. Тя се усмихваше широко. До тях бяха родителите и майката с тъмносиня рокля, бащата с широка усмивка. Всички заедно, щастливи, обединени. А аз не бях там. Чашката с кафе трепна в ръката ми. Прочетох надписа под снимката. Честита сватба на прекрасната двойка. Желая ви всичко най-хубаво. Димитър се беше оженил. Без дори да ми каже. Преглеждах снимките една след друга. Бяха много. Церемонията беше в градина, нещо изискано, декорирано с цветя и светлини. Виждах лицата на хората, които празнуваха. Познавах някои от тях. Приятели на Димитър, роднини на Виктория. Всички изглеждаха толкова щастливи, но аз не бях там. Никъде не бях на тези снимки. Сърцето ми биеше толкова силно, че почти чувах звука му. Ръцете ми трепереха. Телефонът едва се държеше в дланта ми.
Прочетох отново надписа. После прочетох коментарите. Всички поздравяваха двойката. Всички изразяваха радост. Никой не питаше за мен. Изгаси телефона и го сложих на масата. Тишината в кухнята беше тежка. Чувах само дъжда, който барабанеше по прозореца. Погледнах към чашата с кафе. Вече беше студено. Опитах се да осмисля това, което видях. Опитах се да си кажа, че може би има обяснение. Може би беше малка церемония. Нещо неочаквано. Може би Димитър искаше да ми каже лично, но не му достигна времето. Но в дъното на душата си знаех. Той не ме искаше там. Или може би Виктория не ме искаше там. Или родителите й. Или всички заедно. Бях изключена от този ден. От най-важния ден в живота на сина ми. Стоях така не знам колко време. Минутите минаваха бавно. Светлината на деня ставаше по-ярка. Дъждът спря. Чувах шумовете от улицата, колите, хората. Животът продължаваше. Дори когато моят спря. После телефонът извъня. Беше Димитър. Погледнах екрана. Името му светеше. Не исках да вдигна. Но знаех, че ако не го направя, той щеше да се обади отново. И отново. Взех телефона и отговорих. Мамо, здравей, каза той весело. Имаше нещо в гласа му. Нещо изкуствено. Здравей, Митко, отговорих тихо. Как си? Ела да те видя днес, добре ли е? Млъкнах. Не знаех какво да кажа. В главата ми се въртяха толкова много мисли. Най-накрая попитах, опитвайки се да запазя глас спокоен. Димитър, защо не ми каза? Тишина. Чух как си поема дъх. За какво? За сватбата, казах тихо. Видях снимките. Отново тишина. Дълга, неудобна тишина. После той каза, с глас, който вече не звучеше весело. Мамо, искаше да ти кажа. Но всичко стана много бързо. Виктория и аз решихме да направим нещо малко, интимно, разбираш ли? Нищо голямо. Само близки хора. Близки хора, повторих бавно. Родителите на Виктория бяха там. Той въздъхна. Да, те бяха там. Но разбери, те организираха всичко. Беше тяхна идея. Помогнаха ни много. Аз не исках да те безпокоя. Не искаше да ме безпокоиш, казах тихо. Мамо, не го казвам по лош начин. Просто знам, че си заета. И финансово не исках да ти създавам притеснения. Знам, че нямаш много възможности. Замлъкнах. Думите му ме удариха като юмрук. Нямаш много възможности. Значи това беше. Срамуваше се от мен. От жената, която беше работила до изнемога, за да му осигури всичко. Димитър, ти знаеш, че винаги съм била до теб, казах бавно. Независимо от възможностите. Винаги. Да, мамо, знам. Но сега имам нов живот. Виктория и нейното семейство са важни за мен. Трябва да се съобразявам. Съобразяваш се, повторих. Да. И мисля, че е по-добре да не се месиш в нещата между мен и Виктория. Нейните родители са много загрижени. Искат да знаят, че съм в добри ръце. В добри ръце, казах тихо. И аз не съм добри ръце. Мамо, не усложнявай нещата. Искам да имаме спокойни отношения. Но трябва да разбереш, че вече не съм дете. Имам свой живот. Прекъснах обаждането. Положих телефона и се вторачих в стената. Думите му звънтяха в главата ми. Не исках да те безпокоя. Нямаш много възможности. Нейните родители са важни за мен. Всичко стана ясно. Аз бях проблем. Бях неудобство. Бях миналото, което той искаше да забрави. Седнах на стола и сложих лакти на масата. Затворих очи. Чувах само дишането си. Дишах дълбоко, опитвайки се да се успокоя. Но гневът, болката, разочарованието растяха в гърдите ми като вълна. Отгледах го сама. Изтръпнах на студа. Гладувах. Отказвах си неща, за да има той всичко. И сега той казваше, че не съм в добри ръце. Станах и отидох до прозореца. Навън слънцето беше излязло. Хората вървяха по улицата, някои с чадъри, други без. Децата се смееха. Животът продължаваше. Но в мен нещо се беше счупило. Опитах се да си спомня кога точно се беше променило всичко. Кога Димитър спря да ме гледа като майка и започна да ме гледа като тежест. Може би когато запозна Виктория. Може би когато види живота на нейните родители. Може би когато осъзна, че аз никога няма да бъда като тях. Но не исках повече да мисля за това. Вместо това взех решение. Не можех да остана. Не можех да живея в този град, в тази къща, с това чувство на отхвърляне. Не можех да очаквам обажданията му, които може би никога нямаше да дойдат. Не можех да очаквам извиненията, които също може би никога нямаше да дойдат. Исках свобода. Исках нов живот. Седнах и взех лист хартия. Написах списък. Къщата. Всичко в нея.
Трябваше да се продаде. Трябваше да тръгна. Този ден прекарах в обмисляне на плана си. Обадих се на приятелка, която работеше в агенция за недвижими имоти. Обясних й, че искам да продам къщата бързо. Тя ме попита защо, но не й дадох подробности. Казах само, че искам промяна. Тя разбра, че не желая да говоря за това и не ме притисна. През следващите дни започнах да подреждам всичко. Разделях вещите на категории. Това, което искам да взема. Това, което ще подаря. Това, което ще изхвърля. Работих бавно, но решително. Всяка вещ, която държах в ръцете си, носеше спомен. Снимка на Димитър като дете. Играчките му. Тетрадките му от училище. Всичко беше там, съхранено с грижа. Но сега тези спомени ме болеха. Опаковах ги внимателно в кутии и ги оставих на страна. Реших, че може би един ден ще ги дам на Димитър. Или може би не. Все още не бях сигурна. Къщата се продаде за 2 седмици. Беше изненадващо бързо. Купувачите бяха млада двойка, които искаха да се нанесат веднага. Подписахме договора. Парите бяха преведени. Всичко беше официално. Димитър не знаеше нищо. Не му се обадих. Не му изпратих съобщение. Не му дадох възможност да попита, да се оправдае, да ме убеди да остана. Исках да направя това по мой начин. Събрах най-важните си вещи в 2 куфара. Дрехи, документи, малко снимки. Продадох мебелите. Подарих част от книгите си на библиотеката. Останалото дадох на благотворителни организации. Къщата се изпразни. Стаите, които преди бяха пълни с живот, сега ехтяха празни. Последната вечер стоях в дневната. Погледнах около себе си. Толкова много спомени. Толкова години. Но също и толкова болка. Времето беше да тръгна. Тръгнах рано сутринта. Таксито дойде точно в 6. Шофьорът помогна с куфарите. Влязох в колата и хвърлих последен поглед към къщата. Прозорците бяха тъмни. Вратата затворена. Това вече не беше моя дом. Таксито тръгна. Докато пътувахме към гарата, мислех за всичко, което оставях зад себе си. Града, в който живях цял живот. Къщата, в която отгледах сина си. Спомените, болката, разочарованието, но също и надежда. Надежда за нещо ново. Надежда за себе си. Качих се на влака. Отивах към морето. Към Варна. Винаги съм мечтала да живея близо до водата. Винаги съм искала да чувам шума на вълните, да усещам солта във въздуха. Сега имах възможност. Седнах до прозореца и погледнах как София изчезва зад мен. Сградите ставаха все по-малки. После полета, гори, планини. Светът беше красив. Светът беше пълен с възможности. А аз бях свободна. Телефонът ми беше изключен. Не исках да чувам нищо. Не исках обаждания, съобщения, извинения. Исках само тишина. Исках само да дишам. Влакът продължи пътя си. Аз затворих очи и си позволих за първи път от дълго време да почувствам спокойствие. Варна ме посрещна с хладен морски вятър и мирис на сол. Слязох от влака с 2 си куфара и се огледах. Гарата беше оживена, пълна с хора, които бързаха към различни посоки. Никой не ме познаваше. Никой не знаеше историята ми. Тук бях просто още една жена с куфари, още един човек, който пътува. И това беше освобождаващо. Взех такси до малкия апартамент, който бях наела онлайн. Беше в по-тих квартал, близо до морето. Собственикът, мъж на около 50 години с приятелска усмивка, ме посрещна пред сградата. «Добре дошли във Варна», каза той, като ми подаде ключовете. Апартаментът е на 3-я етаж. Малък е, но уютен. Ако имате нужда от нещо, аз живея на 2-я етаж. Благодаря, отговорих тихо. Той ми помогна с куфарите и ме изведе до апартамента. Беше наистина малък. 1 стая, кухненски бокс, малка баня. Но прозорецът гледаше към морето. Можех да виждам водата оттам, синьо-сива под есенното небе. Харесва ли ви? Попита собственикът. Много, отговорих искрено. Той се усмихна и си тръгна. Останах сама. Сложих куфарите до стената и отидох до прозореца. Морето беше красиво. Вълните се разбиваха бавно в брега. Нямаше много хора навън. Само няколко фигури, които вървяха по крайбрежната алея. Небето беше облачно, но светлината беше мека, приятна. Застанах там дълго време и просто гледах. Чувах шума на вълните. Чувах виковете на чайките. Чувах дишането си. За първи път от седмици не чувствах тежест в гърдите. Прекарах първите дни в тишина. Разопаковах вещите си бавно.
Подредих дрехите в малкия гардероб. Сложих книгите на рафта. Поставих няколко снимки на масата до леглото. Снимки на мен и Димитър, когато беше малък. Когато все още ме гледаше с обожание. Не исках да ги скривам. Това беше част от миналото ми. Но вече не позволявах на това минало да ме определя. Всяка сутрин ставах рано и излизах на разходка край морето. Обичах да ходя преди изгрев слънце, когато брегът беше почти празен. Вятърът беше студен, но аз се обличах топло. Ходех бавно, слушайки шума на вълните, гледайки как светлината се променя над водата. Срещах понякога други хора, възрастни мъже и жени, които също идваха да се разходят. Поздравявахме се с кимване. Никой не питаше откъде съм, защо съм тук. Всеки имаше собствената си история. След разходките си връщах в апартамента и си правех закуска. Обичах да седя до прозореца с чаша чай и да гледам морето. Понякога четях. Понякога просто мислех. Телефонът ми все още беше изключен. Знаех, че Димитър вероятно се е опитал да ми се обади. Може би дори е отишъл до къщата и е разбрал, че е продадена. Може би е разбрал, че съм си тръгнала. Но не бях готова да разговарям с него. Все още не. Една сутрин, на 4-тия ден от пристигането ми, реших да проуча града. Облякох се топло и излязох. Варна беше красива. Имаше широки булеварди, стари сгради с история, паркове с дървета. Центърът беше оживен, пълен с магазини, кафенета, ресторанти. Влязох в едно малко книжарница. Мирисът на книги винаги ме успокояваше. Разглеждах рафтовете бавно, докосвайки гърбовете на книгите с върха на пръстите. Взех една книга за пътувания. Винаги съм искала да пътувам, но никога не съм имала възможност. Може би сега беше време. На излизане срещнах жена на моята възраст. Тя също държеше книга. Погледнахме се и се усмихнахме едновременно. Хубав избор, каза тя, сочейки към моята книга. Благодаря. Вашата също изглежда интересна, отговорих. Тя се усмихна. Казвам се Мария. Живея тук във Варна. Здравка, представих се. Току-що се преместих тук. О, добре дошли. Ще ви хареса. Варна е прекрасен град. Ако имате нужда от някой, който да ви покаже заведенията, с удоволствие. Благодаря, това е много мило от ваша страна. Разменихме телефонни номера. Тя беше топла, приятелска. Имаше нещо в очите й, което ми подсказваше, че и тя е преживяла трудности. Но не питах. Всеки има право на тайните си. Няколко дни по-късно Мария ми се обади. Предложи да се видим за кафе. Приех. Срещнахме се в малко кафене близо до морската градина. Седнахме до прозореца, с изглед към дърветата и алеите. Как се адаптирате? Попита тя, като поръча 2 кафета. Добре, отговорих. Всичко е ново, но приятно. Харесвам тишината. Тя кимна. Разбирам. Преди години аз също се преместих тук. Бягах от нещо. От някого. Понякога промяната е единственият начин да оцелееш. Точно така, казах тихо. Разговаряхме дълго. Тя ми разказа за живота си. За трудния и брак, който завърши. За децата й, които вече бяха пораснали и живееха далеч. За самотата, която понякога усещаше. Но също и за свободата. За радостта да живееш за себе си. Слушах я внимателно. Думите й ми бяха познати. Чувах собствената си история в нейната. А вие? Попита тя внимателно. Защо се преместихте? Замислих се. После й разказах. Не всичко, но достатъчно. За Димитър. За сватбата. За снимките в интернет. За решението ми да тръгна. Тя слуша без да прекъсва. Когато свърших, тя положи ръка върху моята. Направихте правилното нещо, каза тя тихо. Понякога любовта не е достатъчна. Понякога хората, които обичаме, не оценяват това, което правим за тях. И когато това се случи, трябва да си позволим да тръгнем. Кимнах. Думите й ме докоснаха дълбоко. Не сте сама, продължи тя. Има много от нас. Жени, които са дали всичко. И след това са открили, че трябва да живеят за себе си. От този ден Мария стана моя приятелка. Виждахме се редовно. Ходехме на разходки, пихме кафе, говорехме за живота. Тя ме запозна с други жени от града. Жени на нашата възраст, всяка със собствена история, всяка с рани, но също и с сила. Започнах да се чувствам част от нещо, част от общност. Беше странно, но приятно. Една седмица след като се запознахме, Мария ми предложи да започна йога с нея. Никога не бях правила йога, но реших да опитам. Записахме се в малка студио близо до центъра. Първият урок беше труден.
Тялото ми беше вкоченено от години на стрес и работа. Не можех да се разтягам толкова, колкото другите, но инструкторката беше търпелива. Не се състезавайте с никого, каза тя с мек глас. Слушайте тялото си. Всеки е на различно ниво. Опитах се да се отпусна, да дишам дълбоко, да се съсредоточа върху момента. И за моя изненада, след часа се чувствах по-добре. Не физически само, но и емоционално. Беше сякаш част от тежестта се беше разтворила. Започнах да ходя редовно, 2 пъти седмично, после 3. Йогата стана част от рутината ми. Помагаше ми да остана в настоящето, да не мисля толкова за миналото. Но миналото не беше лесно за забравяне. Една вечер, почти месец след пристигането ми във Варна, реших да включа телефона. Знаех, че не мога да го избягвам вечно. Трябваше да видя какво се е случило. Телефонът се включи бавно, после екранът се изпълни с известия, съобщения. Пропуснати обаждания. Всичко от Димитър. Имаше над 5-10 обаждания. 20 съобщения. Отворих първото съобщение. Мамо, къде си? Моля те, обади ми се. После второто. Бях в къщата. Къде си? Защо не отговаряш? Третото. Моля те, кажи ми, че си добре. Притеснявам се. Четвъртото беше по-дълго. Мамо, разбрах, че си продала къщата. Защо? Къде си? Говорих с Ваня от агенцията. Тя каза, че си заминала, но не знае къде. Моля те, обади ми се. Трябва да поговорим. Продължих да чета. Съобщенията ставаха все по-отчаяни. Димитър питаше къде съм. Молеше ме да се обадя. Казваше, че съжалява, че иска да поправи нещата. Последното съобщение беше от вчера. Мамо, обичам те. Знам, че сгреших. Моля те, дай ми шанс да обясня. Не ме изоставяй така. Сложих телефона и се вторачих в стената. Чувствах се объркана. Част от мен искаше да му се обади, да му кажа, че съм добре, че не е нужно да се притеснява. Но друга част от мен беше все още наранена. Той ме изключи от най-важния ден в живота си. Не ме покани на сватбата си. Каза ми, че нямам възможности, че не съм в добри ръце. Защо сега трябваше да се връщам? Затворих очи и дишах дълбоко. Опитах се да си спомня уроците от йога. Да остана в настоящето. Да не се оставям емоциите да ме завладеят. Реших, че няма да му отговоря веднага. Трябваше да мисля. Да реша какво искам. Дните минаваха. Животът в Варна продължаваше. Разходките край морето. Кафетата с Мария. Йогата. Всичко ставаше все по-познато, все по-комфортно. Един следобед, докато седях в апартамента и четях, някой позвани на вратата. Изненадах се. Не очаквах никого. Отидох и отворих вратата. Пред мен стоеше млада жена. Имаше около 30 години. Руса коса и напрегнато лице. Здравка Петрова? Попита тя. Да, отговорих предпазливо. Казвам се Виктория, съпругата на Димитър. Сърцето ми спря за миг. Тя стоеше там, гледайки ме. Имаше нещо в очите й. Не враждебност, а нещо друго. Може би объркване. Може би вина. Как ме намерихте? Попитах тихо. Димитър наема човек, който да ви намери. Частен детектив. Отне няколко седмици. Но накрая разбрахме къде сте. Разбирам, казах бавно. Защо сте тук? Тя въздъхна. Мога ли да вляза? Трябва да поговорим. Поколебах се. После отстъпих в страни и я поканих да влезе. Виктория влезе и се огледа. Апартаментът беше малък, прост. Нищо общо с големите домове, в които тя беше свикнала. Седнахме една срещу друга. Тишината беше тежка. Защо сте тук, Виктория? Попитах отново. Тя погледна ръцете си. После ме погледна. Заради Димитър. Той не е добре. От деня, в който разбра, че сте си тръгнала, той е променен. Не спи добре. Не яде нормално. Постоянно говори за вас. Казва, че е сгрешил. Сгрешил е, казах тихо. Тя кимна. Знам. И аз сгреших. Замлъкна. После продължи. Не исках да ви каня на сватбата. Бях аз, която настоя да не ви поканим. Не Димитър. Той искаше да дойдете. Но аз го убедих, че ще бъде по-добре без вас. Защо? Попитах, въпреки че вече знаех отговора. Тя въздъхна. Защото родителите ми не ви одобряваха. Казваха, че не сте подходяща, че не сте на нашето ниво, че ще направите лоша слава на семейството. И аз ги послушах. Помислих, че ще бъде по-лесно без вас там. По-лесно, повторих с горчивина. Да, изгреших. Защото Димитър не е щастлив. От деня на сватбата той не е същият. Гледа снимките и мълчи. Не говори за това, но виждам. Чувства се зле. Добре, че чувства, казах тихо. Тя ме погледна изненадано. Не го казвам зло.
Продължих. Но той трябва да разбере какво направи. Трябва да разбере, че действията имат последствия. Знам, каза тя тихо. Затова съм тук. Моля ви, върнете се. Не за мен. За него. Той се нуждае от вас. Погледнах я дълго. После казах бавно. Виктория, разбирам, че сте загрижена за съпруга си, но аз не мога да се върна просто защото той се чувства зле. Той ме нарани дълбоко и не мога да забравя това лесно. Тя кимна тихо. Разбирам. Но поне му говорете. Дайте му шанс да се извини. Ще помисля, казах. Тя стана. Благодаря, че ме изслушахте. Извинявам се за всичко. Знам, че думите не стигат, но наистина съжалявам. Изпратих я до вратата. Тя си тръгна тихо. Останах. Сама и мислих дълго време. Чувствах объркване, гняв, но също и нещо друго. Може би малко облегчение, че Димитър наистина съжаляваше, че разбираше какво беше направил. Но това беше достатъчно ли? Няколко дни по-късно реших да се обадя на Димитър. Не защото Виктория ме помоли, а защото трябваше. Трябваше да чуя гласа му, да разбера какво мисли. Наберах номера му. Телефонът извъня 2 пъти. После той вдигна. Мамо? Гласът му беше разтреперан. Здравей, Митко, казах тихо. Боже мой, мамо, къде си? Добре ли си? Толкова се притесних. Добре съм, отговорих. Не е нужно да се притесняваш. Къде си? Моля те, кажи ми. Не мога да ти кажа още, казах. Просто трябваше да знаеш, че съм добре. Мамо, съжалявам. Толкова много съжалявам. Знам, че сгреших. Трябваше да те поканя на сватбата. Трябваше да застана зад теб. Но бях слаб. Позволих на Виктория и нейното семейство да решават вместо мен. Защо? Димитър, попитах тихо. Защо ме остави настрани? Той замълча. После каза с разтрепан глас. Защото исках да се впиша. Исках да бъда част от техния свят. Исках да покажа, че съм достоен. И помислих, че ако те няма там, ще бъде по-лесно. Но сгреших. Без теб нищо няма смисъл. Думите му ме докоснаха. Но болката все още беше там. Димитър, трябваше да мисля за себе си, казах. Трябваше да тръгна. Знам, каза той тихо. Разбирам, но моля те, не ме оставяй. Така, искам да поправя нещата. Не знам дали можеш, казах честно. Това, което направи, остави рана. Ще направя всичко, каза той. Всичко, което искаш. Само ми дай шанс. Замлъкнах. После казах. Трябва време, Митко. Трябва да помисля. Ще чакам, каза той тихо. Прекъснах обаждането. Седнах и гледах морето от прозореца. Вълните продължаваха да се разбиват. Животът продължаваше. А аз все още не знаех какво искам. Но знаех едно. Този път решението беше мое. Седмиците минаваха бавно във Варна. Животът придоби ритъм, който никога преди не бях познавала. Ставах с изгрева, пиех кафе до прозореца, разглеждайки как светлината се разлива над морето. После излизах на дълги разходки по брега, усещайки вятъра в косата си и солта на устните си. Димитър ми се обаждаше всяка седмица. Понякога 2 пъти. Разговорите бяха кратки, предпазливи. Питаше как съм. Разказваше за работата си. Избягваше да споменава Виктория или семейството и знаех, че се опитваше да не ме натъжава. Но между думите му аз чувах нещо друго. Чувах тежест. Чувах съжаление. Гласът му вече не звучеше весело, както преди. Звучеше уморено. Звучеше като човек, който е разбрал колко много е загубил. Един ден, в началото на декември, Мария ми предложи да отида с нея на коледен базар в центъра. Варна беше украсена за празниците. Навсякъде имаше светлини, дървета, музика. Въпреки студа, хората излизаха навън да се радват на атмосферата. Трябва да дойдеш, каза Мария през телефона. Ще ти хареса. Има красиви неща. И греяно вино. Усмихнах се. Добре, ще дойда. Срещнахме се вечерта. Базарът беше оживен, пълен с сергии, украсени с гирлянди. Продаваха ръчно изработени играчки, керамика, топли шалове, сладкиши. Миришеше на канела и пъпеш. Децата се смееха, хората се усмихваха. Ходихме бавно между сергиите. Мария купи шал за внучката. Аз си взех малка керамична чаша за чай. Беше украсена с морски мотиви, идеална за новия ми дом. Докато пиехме греяно вино на една от масите, Мария ме попита нещо, което не беше питала досега. Здравка, мислиш ли да се върнеш в София? Погледнах я изненадано. Защо питаш? Тя свира мене. Просто се чудя. Знам, че синът ти иска да те види. Виждам, че мислиш за него. Виждам го в очите ти. Въздъхнах. Не знам, Мария.
Част от мен иска да му дам шанс. Но друга част все още е наранена. Не знам дали мога да забравя. Не трябва да забравяш, каза тя тихо. Никой не очаква това. Но може би можеш да опростиш. Не заради него. Заради теб. За да се освободиш от тежестта. Думите й останаха в главата ми дълго след като се прибрах у дома. Дни по-късно, в средата на декември, получих странно съобщение. Беше от Димитър, но тонът беше различен. Мамо, не съм добре. Не искам да те безпокоя, но ми е трудно. Виктория. И аз се карахме. Нещата не са добри. Чувствам се изгубен. Прости ми, че ти пиша това. Просто нямам друг с когото да говоря. Прочетох съобщението няколко пъти. Сърцето ми се свиваше. Въпреки всичко, той беше все още моето дете. Въпреки болката не можех да остана безразлична. Обадих му се веднага. Той вдигна на втория звън. Мамо, каза той тихо. Митко, какво се случва? Добре ли си? Той въздъхна дълбоко. Не съм. Виктория и аз имаме проблеми. Тя казва, че съм променен. Че не съм същият като преди. Че съм затворен и мрачен. И има право. Не мога да спра да мисля за теб. Не мога да спра да мисля за това, което направих. Димитър, казах внимателно, трябва да говориш с Виктория. Тя е твоята съпруга. Трябва да решите проблемите си заедно. Опитах се, мамо, но тя не разбира. Родителите й също. Те казват, че преувеличавам, че трябва да забравя и да продължа напред. Но не мога. Не мога да живея с мисълта, че те изгубих заради собствената си глупост. Не си ме изгубил, казах тихо. Просто се нуждаех от пространство. Знам, но това не променя факта, че сгреших. Че предпочетох другите пред теб. И сега плащам за това. Говорихме дълго. Той ми разказа повече. За напрежението у дома. За чувството, че не принадлежи никъде. За самотата, която усещаше. Дори когато беше заобиколен от хора. Слушах го и чувствах болката му. Но чувствах и нещо друго. Че може би беше време да направя крачка напред. Че може би беше време да дам шанс на нещата да се поправят. След разговора седнах и мислих дълго. После написах списък. Неща, които исках да чуя от Димитър. Неща, които трябваше да се случат преди да мога да продължа напред. На следващия ден му изпратих списъка по имейл. Димитър, това са нещата, които трябва да се случат, за да мога да помисля за връщане в живота ти. Първо, искам лично извинение. Не по телефон. Искам да дойдеш тук, във Варна, и да говорим лице в лице. Второ, искам честност. Искам да ми кажеш защо го направи. Не повърхностни обяснения. Истината. Трето, искам да знаеш, че отношенията ни никога няма да бъдат същите. Ще трябва да изградим нещо нов. И това изисква време. Четвърто, искам уважение. От теб, от Виктория, от нейното семейство. Не искам да бъда третирана като второкачествен човек. Пето, искам да знаеш, че вече не живея за теб. Живея за себе си. И ако решим да възстановим отношенията си, това ще бъде, защото и двамата искаме, не защото се чувствам задължена. Изпратих имейла и изчаках. Отговорът дойде по-малко от час по-късно. Мамо, приемам всички условия. Ще дойда във Варна. Кажи ми кога и къде. Сърцето ми заби силно. Не очаквах толкова бърз отговор. Не очаквах той да се съгласи толкова лесно. Но очевидно беше сериозен. Уговорихме да се видим след 3 дни. Ще се срещнем в едно кафене близо до морската градина. Неутрална територия. Място, където и двамата можехме да говорим спокойно. 3 дни минаха бавно. Нервничех. Мислех постоянно за срещата. Какво щях да кажа? Как щях да реагирам? Дали щях да се разплача? Дали щях да се разгневя? Мария усети тревогата ми. На деня преди срещата ме покани на йога. Трябва да се успокоиш, каза тя. Трябва да бъдеш центрирана. Отидох с нея. Йогата помогна. Дишах дълбоко, разтягах тялото си, опитвах се да изчистя ума си. Накрая на часа инструкторката ни накара да лежим на гръб с затворени очи. Накара ни да представим как всички притеснения напускат тялото ни. Как ставаме леки, свободни. Опитах се. И за миг почувствах спокойствие. На следващия ден облякох внимателно избрани дрехи. Нищо много елегантно, но достойно. Исках Димитър да види, че съм добре, че съм силна, че животът ми не е свършен без него. Стигнах в кафенето 15 минути преди уговорения час. Седнах на масата до прозореца и поръчах чай. Гледах хората навън. Гледах морето в далечината. После го видях. Димитър вървеше по алеята към кафенето. Имаше дълго зимно палто, шал около врата.
Косата му изглеждаше малко по-дълга от обикновено. Лицето му беше бледо, уморено. Влезе в кафенето и погледна наоколо. Когато ме видя, спря. За миг просто стоя там и ме гледа. После се приближи. Бавно. Мамо, каза тихо. Митко, отговорих. Седна срещу мен. Не знаехме как да започнем. Тишината беше тежка. Накрая той проговори. Благодаря, че се съгласи да ме видиш. Знам, че не го заслужавам. Трябваше да говорим, казах просто. Той кимна. Поръча кафе. После ме погледна отново. Мамо, не знам откъде да започна. Има толкова много неща, които искам да ти кажа. Толкова много извинения. Тогава започни от началото, казах. Кажи ми защо го направи. Истинската причина. Той въздъхна и погледна ръцете си. После започна да говори. Когато запознах Виктория, усетих, че живея в друг свят. Тя беше от семейство, което имаше всичко. Пари, статус, връзки. Нещо, което аз никога не съм имал. И исках да бъда част от това. Исках да покажа, че съм достоен. Че не съм просто синът на самотна майка, която едвам свързва двата края. Думите му ме удариха като камък. Той продължи. Знам как звучи. Знам колко грозно е. Но това е истината. Срамувах се. Срамувах се от нашия малък апартамент. От твоята стара кола. От това, че никога не сме имали много. И когато родителите на Виктория започнаха да организират сватбата, аз просто позволих на нещата да се случат. Значи не ме искаше там, защото се срамуваше от мен, казах тихо. Той вдигна очи към мен. Да, и съжалявам, мамо. Съжалявам толкова много. Знам, че думите не могат да поправят това. Знам, че това, което направих, беше ужасно. Но искам да знаеш, че разбрах. Разбрах колко сгреших. Разбрах, че нищо от онзи свят не струва толкова, колкото теб. Защо разбра? Попитах. Какво те накара да разбереш? Той се усмихна тъжно. Защото без теб животът ми стана празен. Виктория и аз живеехме в красив апартамент. Ходехме на скъпи вечери. Виждахме се с нейните родители всяка седмица. Всичко изглеждаше перфектно. Но не беше. Чувствах се самотен. Чувствах се като някой, който играе роля. И не можех да спра да мисля за теб. За това колко много си направила за мен. За това колко неблагодарен съм бил. Сълзи се появиха в очите му. Той ги избърса бързо. Мамо, не очаквам да ми простиш веднага. Знам, че ще отнеме време. Но моля те, дай ми шанс. Дай ми шанс да докажа, че съм променен. Че съм разбрал. Гледах го дълго. Виждах болката в очите му. Виждах съжалението. Но виждах и нещо друго. Виждах момчето, което отгледах. Момчето, което обичах повече от всичко. Димитър. Казах бавно. Не мога да ти обещая, че всичко ще бъде както преди. Не мога да ти обещая, че ще забравя. Но мога да ти обещая, че ще опитам. Ще опитам да изградим нещо ново. Нещо по-здраво. Той кимна бързо. Това е всичко, което искам. Благодаря, мамо. Благодаря. Разговаряхме още дълго. Той ми разказа повече за живота си. За проблемите с Виктория. За чувството, че не принадлежи в нейния свят. За осъзнаването, че е жертвал най-важното за неща, които не го правят щастлив. Слушах го и чувствах как част от гнева ми се разтваря. Не беше изчезнал напълно, но се беше смекчил. Когато най-накрая станахме да си тръгваме, той ме попита нещо. Мамо, мога ли да те прегърна? Поколебах се. После кимнах. Той ме прегърна силно. Чувах как диша дълбоко. Чувах как сърцето му бие. И за първи път от месеци почувствах нещо познато. Почувствах любовта на моето дете. Когато се разделихме, той ми каза, че иска да остане във Варна за няколко дни. Исках да прекарваме време заедно, каза той. Искам да опознаем отново един друг. Съгласих се. Следващите дни бяха странни, но хубави. Виждахме се всеки ден. Ходехме на разходки по брега. Пихме кафе. Говорехме за неща, за които не бяхме говорили от години. Той ми разказа за работата си, за мечтите си, за страховете си. Аз му разказах за живота си в Варна, за новите приятелки, за йогата, за чувството на свобода, което открих. Една вечер, докато седяхме на пейка и гледахме залеза над морето, той ми каза нещо неочаквано. Мамо, мисля да напусна Виктория. Погледнах го изненадано. Защо? Защото не сме щастливи. Не искам да прекарам живота си, опитвайки се да впечатлявам хора, които никога няма да ме приемат. Искам да бъда себе си. Искам да живея за себе си. Това е важно решение, Митко, казах. Внимателно. Сигурен ли си? Той кимна. Да, не е лесно. Но знам, че е правилното нещо. Гледахме заедно как слънцето залязва.
отсветявайки небето в оранжево и розово. Чувствах се странно, тъжна за него, но също и горда. Горда, че имаше смелостта да признае грешките си, да направи трудния избор. Когато Димитър най-накрая се прибра в София, ние вече бяхме направили крачка напред. Не бяхме си простили напълно, но бяхме започнали и това беше достатъчно. Животът във Варна продължи, но вече беше различен. Вече имах надежда. Надежда, че може би нещата наистина можеха да се поправят. Зимата настъпи напълно над Варна. Морето стана тъмно и неспокойно. Вълните се разбиваха с повече сила в брега. Вятърът беше студен и рязък, но аз продължавах да излизам всяка сутрин. Обличах топлото си палто, слагах шал и ръкавици и ходех по крайбрежната алея, гледайки как небето се променя от сиво в бледорозово. След посещението на Димитър, нещо в мен се беше променило. Не, че бях простила напълно. Не, че болката беше изчезнала. Но имаше нещо различно. Имаше пукнатина в стената, която бях изградила около сърцето си. Малка пукнатина, през която светлината можеше да проникне. Димитър ми се обаждаше редовно. Почти всеки ден. Разговорите станаха по-дълги, по-дълбоки. Той ми разказваше за живота си в София, за работата, за решението си относно Виктория. Една вечер, в края на декември, той ми се обади с новина. Мамо, направих го. Казах на Виктория, че искам раздяла. Как реагира? Попитах внимателно. Той въздъхна. Недобре. Тя се разстрои много. Каза, че преувеличавам, че всичко може да се оправи. Но аз знаех, че не може. Не когато основата е погрешна. И родителите й? Той се изсмя горчиво. Те са разярени. Бащата й ми каза, че съм неблагодарен, че са направили толкова много за мен и аз ги предавам. Майката й изобщо не иска да говори с мен. Съжалявам, Митко, казах тихо. Не съжалявай, мамо. Това е най-доброто решение. За първи път от дълго време се чувствам честен със себе си. След този разговор нещата се развиха бързо. Димитър и Виктория започнаха процедурата по раздяла. Беше сложно, защото имаха общ апартамент и финансови задължения. Но той беше решен. Междувременно моят живот във Варна ставаше все по-пълен. Мария ме покани на коледна вечеря с нейното семейство. Синът й беше дошъл от чужбина с жена си и децата им. Беше топла, шумна вечеря. Децата се смееха, възрастните разказваха истории. Усетих се част от нещо. След вечерята, когато помагах на Мария да прибира чиниите, тя ми каза нещо, което ме докосна. Знаеш ли, Здравка, радвам се, че те срещнах. Направи живота ми по-богат. Ти си силна жена и вдъхновяваш ме. Усмихнах се. Благодаря, Мария. Ти също промени живота ми. Показа ми, че не съм сама. Тя ме прегърна топло. Никога не си сама. Запомни това. Следващите седмици бяха спокойни. Работех върху себе си. Продължавах с йогата. Започнах да чета повече. Записах се на курс по рисуване в местен културен център. Винаги съм искала да рисувам, но никога не съм имала време. На първия урок бяхме 8 жени, всички на различна възраст. Инструкторката беше млада, ентусиазирана. Започнахме с основи. Как да държим четката? Как да смесваме цветовете? Как да виждаме светлината? Рисувах неумело, но с удоволствие. Първата ми творба беше морски пейзаж. Опитах се да уловя цветовете на залеза, променящото се небе, тъмната линия на хоризонта. Не беше перфектно, но беше мое. В началото на януари Димитър ме изненада. Обади ми се един следобед и каза: Мамо, мога ли да дойда отново да те видя? Имам нещо важно да ти кажа. Разбира се, казах. Кога идваш? Утре, ако можеш. Добре, ще те чакам. На следващия ден той пристигна с влака. Посрещнах го на гарата. Изглеждаше различно, по-леко, по-спокойно. Очите му бяха по-ясни. Прегърнахме се. После отидохме в едно кафене близо до морето. Какво искаше да ми кажеш? Попитах, след като поръчахме. Той ме погледна сериозно. Мамо, взех решение. Напускам София. Искам да се преместя тук, във Варна. Изненадах се. Сериозно? Да. В София нямам нищо повече. Работата мога да правя дистанционно. Апартаментът ще бъде продаден като част от разделата с Виктория. Искам да започна от начало. Искам да бъда близо до теб. Ако ти си съгласна, разбира се. Замислих се. Част от мен се радваше. Друга част се страхуваше. Опасявах се, че ако е твърде близо, отново ще паднем в старите модели.
Той ще започне да разчита на мен за всичко, а аз отново ще забравя да живея за себе си. Димитър видя колебанието ми и каза бързо: Мамо, не искам да натоварвам. Ще имам собствен апартамент, собствен живот. Просто искам да сме близо. Искам да те виждам. Искам да изградим отношения, които са здрави, здравословни. Погледнах го дълго. После кимнах бавно. Добре, но трябва да спазваме граници. Трябва и двамата да имаме собствени животи. Той се усмихна. Обещавам. Следващите седмици Димитър често идваше във Варна. Търсеше апартамент. Уреждаше работните си задължения. Подготвяше се за преместването. Един следобед дойде, развълнуван. Намерих апартамент, каза той. Не е голям, но е хубав. И е близо до морето. Искаш ли да дойдеш да го видиш? Отидохме заедно. Апартаментът беше наистина малък. Една спалня, дневна, кухненски бокс. Но беше светъл и уютен. Прозорците гледаха към малък парк. Харесва ми, казах честно. Мисля, че ще ти е добре тук. Той се усмихна широко. Благодаря, мамо. Означава много за мен, че го одобряваш. В средата на февруари Димитър се премести. Официално във Варна. Помогнах му да разопакова вещите. Той беше донесъл малко. Дрехи, книги, лаптоп, няколко снимки. Започваше от нулата. Първите дни го видях колко му беше трудно. Навикваше към нов град, нов дом, нов начин на живот. Но също виждах как се отпускаше. Лицето му ставаше по-спокойно. Усмивката му по-честа. Една вечер ме покани на вечеря в новия си апартамент. Опита се да готви, въпреки че никога не е бил добър готвач. Направи паста с доматен сос. Беше прекалено солено, но аз не казах нищо. Ядохме и се смеехме. След вечерята седнахме на малкия балкон. Въпреки студа имаше топли одеяла и горещ чай. Гледахме светлините на града. Мамо, каза той тихо. Благодаря ти. За какво? Че не се отказа от мен. Че ми даде шанс. Знам, че не го заслужавах. Но ти го направи. Димитър, казах бавно. Направих го не защото трябваше. Направих го, защото вярвам в теб. Вярвам, че можеш да се промениш. Че вече се промени. Той кимна. Искам да ти докажа, че нямаш грешка. Искам да ти покажа, че разбрах урока. През следващите седмици нашите животи започнаха да намират баланс. Виждахме се 2 пъти седмично. Понякога на кафе, понякога на разходка. Понякога просто седяхме и говорехме. Но също така имахме собствени животи. Аз продължавах с йогата, рисуването, приятелствата си. Димитър започна да работи в едно кафене, където се събираха хора, които работеха дистанционно. Запозна се с нови хора. Започна да изгражда собствена общност. Един ден ми разказа за една жена, която запознал в кафенето. Казва се Елена, каза той малко срамежливо. Работи като графичен дизайнер. Много е интересна. Говорихме за изкуство, книги, пътувания. Усмихнах се. Харесваш я? Той се изчерви леко. Не знам. Може би. Но не искам да бързам. Искам първо да се погрижа за себе си. Това е мъдро, казах. Вземи си време. В началото на март Мария организира малко парти за рождения ден на внучката си. Покани ме и помоли дали мога да доведа Димитър. Искам да го опознаем, каза тя. Толкова много говориш за него. Попитах Димитър дали иска да дойде. Той се съгласи. Партито беше вкъщи на Мария. Имаше 10 души. Семейството й, няколко приятелки, техните внуци. Димитър дойде с малък подарък за детето. Беше внимателен, учтив. Говореше с хората, смееше се на шегите, помагаше да се приберат чиниите. Мария ме дръпна на страна в един момент. Хубаво момче е, каза тя. Виждам, че наистина се е променил. Виждам го в очите му. Усмихнах се. Да, промени се. И аз съм горда от него. В края на март дойде нещо неочаквано. Виктория се появи във Варна. Този път не дойде при мен. Дойде при Димитър. Той ми се обади веднага, след като тя си тръгна. Гласът му беше напрегнат. Мамо, Виктория беше тук. Искаше да говорим. Какво каза? Попитах. Той въздъхна. Каза, че иска да се помирим. Че е готова да промени неща. Че иска да опитаме отново. Казах и, че не мога. Че вече съм друг човек. Че искам различен живот. Как реагира? Не добре. Започна да плаче. Каза, че все още ме обича. Че можем да решим проблемите. Но аз знаех, че не можем. Не когато основните ни ценности са различни. Разбирам, казах тихо. Как се чувстваш? Тъжно. Но също и сигурно. Знам, че взех правилното решение. Добре, Митко. Това е важното. През следващите седмици Димитър продължи да се развива.
Започна да се среща с Елена, жената от кафенето. Донесе я да я запозная. Тя беше мила, интелигентна, с топла усмивка. Беше различна от Виктория. Не беше толкова полирана, толкова перфектна, но беше истинска. Виждах как Димитър беше различен с нея. По-спокоен, по себе си. Не се опитваше да впечатлява. Просто беше той. Един следобед, когато пиехме кафе, само двамата, той ми каза нещо, което ме развълнува. Мамо, знаеш ли какво осъзнах? Какво? Осъзнах, че цял живот съм търсил одобрение. От баща ми, който не беше там. От приятелите си. От Виктория и нейното семейство. От всички, освен от себе си. И от теб. Винаги съм имал твоето одобрение. Винаги си вярвала в мен. Но аз не видях това. Взех го за даденост. И го загубих. Кимнах бавно. Но сега го намери отново. Да, благодарение на теб. Благодарение на това, че имаше смелостта да си тръгнеш. Да ми покажеш какво съм загубил. Ако не беше го направила, аз все още щях да живея в онзи фалшив свят, опитвайки се да бъда някой, който не съм. Димитър, казах тихо, всичко, което направих, беше да се грижа за себе си. Но радвам се, че това ти помогна. Той се усмихна. Точно това е урокът, нали? Че когато се грижим за себе си, показваме на другите как да се грижат за нас. В началото на април пролетта дойде изведнъж. Температурите се повишиха. Цветята започнаха да цъфтят в парковете. Морето стана по-синьо, по-спокойно. Хората излизаха навън, усмихвайки се на слънцето. Един ден, докато се разхождах сама по брега, срещнах малко момиченце. Имаше около 6 години. Събираше миди в кофичка. Майка й седеше на пейка наблизо и я наблюдаваше. Момиченцето ми се усмихна. Гледайте, каза то, показвайки ми кофичката. Толкова много красиви миди. Наистина са красиви, отговорих. Събирам ги за майка си, каза то горд. Тя обича миди. Погледнах към майката. Тя се усмихна и махна с ръка. В този момент усетих нещо топло в гърдите. Усетих радост. Чиста, проста радост от гледката на дете, което обича майка си. От топлата пролетна светлина. От шума на вълните. Осъзнах, че за първи път от дълго време бях наистина щастлива. Не защото всичко беше перфектно. Не защото всички проблеми бяха решени. Но защото бях открила нещо ценно. Открих себе си. Открих силата си. Открих, че животът може да бъде красив, дори когато е труден. Вечерта се прибрах вкъщи и седнах до прозореца. Гледах залеза над морето. Небето беше оцветено в златисти и розови тонове. Облаците изглеждаха като платна, рисувани от художник. Телефонът ми извъня. Беше Димитър. Мамо, просто исках да ти кажа лека нощ. И да ти кажа, че те обичам. Усмихнах се. И аз те обичам, Митко. Когато затворих телефона, усетих спокойствие. Пълно, дълбоко спокойствие. Пътуването не беше лесно. Имаше болка, сълзи, гняв. Но имаше и растеж. Имаше и любов. Имаше и надежда. И най-важното, имаше себеуважение. Научих се да живея за себе си. Научих се да поставям границите си. Научих се, че обичта не означава да жертваш всичко. Означава да уважаваш себе си, за да можеш да обичаш другите. Димитър също научи урока си. Научи се, че материалните неща не правят човек щастлив. Че истинската стойност идва отвътре. Че семейството не е перфектно, но е ценно. И двамата бяхме променени. И двамата бяхме по-силни. Месеците минаваха тихо и спокойно. Животът във Варна беше станал мой истински дом. Всяка сутрин, когато отварях очи и виждах морето през прозореца, си казвах колко много се беше променил животът ми. Колко много се бях променила аз. Беше май. Пролетта беше в разцвета си. Градината под апартамента ми беше пълна с цветя. Детски смях се носеше от детската площадка. Въздухът миришеше на морска сол и люляк. Димитър и Елена се виждаха вече 3 месеца. Отношението им растеше бавно, но здравословно. Няколко пъти бяхме излизали тримата заедно. Тя беше хубава жена. Говореше тихо, но уверено. Имаше собствени мнения, но слушаше и другите. Виждах как Димитър беше различен с нея. Усмихваше се повече. Беше по-отпуснат. Един следобед, докато пиехме кафе на терасата на едно кафене с изглед към морето, Елена ми каза нещо, което ме докосна. Здравка, благодаря ви, че приехте връзката ни. Знам, че не беше лесно. След всичко, което се случи с Димитър. Усмихнах се. Елена, ти не носиш отговорност за миналото.
Ти си част от настоящето. И виждам, че правиш Димитър щастлив. Това е важното. Тя се усмихна топло. Той говори за вас постоянно. За това колко силна сте. Колко много е научил от вас. Вие сте негов пример. Думите й ме развълнуваха. Не отговорих веднага. Просто кимнах и гледах морето. В края на май получих съобщение от Димитър. Питаше дали може да мине вечерта. Имаше нещо важно да ми каже. Казах му да дойде. Когато пристигна, носеше малък букет цветя. Полски цветя, като тези, които обичах като дете. За теб, мамо, каза той, подавайки ми ги. Благодаря, Митко. Красиви са. Седнахме до прозореца. Той изглеждаше леко нервен. Какво искаше да ми кажеш? Попитах. Той поеме дълбоко въздух. Мамо, искам да ти кажа нещо. Нещо, което трябваше да кажа отдавна, но никога не съм намирал думите. Слушам те, казах тихо. Той ме погледна в очите. Искам да ти благодаря. За всичко. За детството, което ми даде. За жертвите, които направи. За това, че винаги беше до мен, дори когато не го заслужавах. Дълго време не разбирах колко много си дала. Взимах всичко за даденост. Мислех, че всички майки правят това. Но сега разбирам. Разбирам, че направи невъзможното. Че работи на 2 места, за да мога да уча. Че гладува, за да мога аз да ям. Че се отказа от мечтите си, за да мога аз да имам свои. Гласът му се пречупи. Той спря за миг и си пое дъх. И най-лошото е, че след всичко това аз те предадох. Предпочетох хора, които не ме обичаха истински. Предпочетох материални неща пред теб. Предпочетох статус пред любов. И загубих теб. Загубих най-ценното нещо в живота си. Сълзи се появиха в очите му. Виждах как се опитва да се сдържи. Но ти не се отказа от мен, продължи той. Дори когато имаше всички причини. Дори когато те наранях толкова дълбоко. Ти ми даде шанс. Показа ми какво означава истинска сила. Какво означава да живееш с достоинство. И сега искам да живея така. Искам да бъда човек, който ти заслужава. Той взе ръката ми в своята. Благодаря ти, мамо. За всичко. И обещавам, че никога повече няма да те разочаровам. Сълзи се стичаха по бузите ми. Не можех да говоря. Просто го прегърнах силно. Държах го дълго, чувствайки как сърцето ми се пълни с любов. Когато най-накрая се отделихме, избърсах сълзите си и му казах: Митко, всичко, което направих го с любов, защото ти си моето дете, моят син. И винаги ще те обичам. Независимо от грешките, независимо от болката, защото любовта е по-силна от всичко. Той кимна. Знам, мамо. И никога повече няма да забравя това. През следващите седмици Димитър стана още по-внимателен. Обаждаше ми се всеки ден. Идваше да ме види поне 2 пъти седмично. Помагаше ми с неща в апартамента. Караше ме да се смея с истории от работата. Беше синът, за когото винаги съм мечтала. Не перфектен, но истински. Любящ. Грижовен. В началото на юни Мария организира пикник край морето. Покани цялата наша компания от приятелки. Всяка донесе нещо. Аз направих салата. Мария донесе сладкиши. Другите донесоха плодове, напитки, сандвичи. Седнахме на одеяла на плажа. Слънцето грееше топло, но вятърът от морето правеше температурата приятна. Говорихме, смеехме се, споделяхме истории. Една от жените, Надежда, разказа как неотдавна внучката й е започнала училище. Друга, Стоянка, сподели как след години на самота най-накрая е започнала да излиза с мъж. Радвахме се заедно. Подкрепяхме се. Бяхме си семейство. Не от кръв, но от избор. Мария ме погледна и каза тихо: Здравка, виждаш ли? Това е животът. Не е перфектен, не е лесен, но е красив. Когато имаш хора, които те обичат. Когато имаш място, където принадлежиш. Усмихнах се. Права си, Мария. И благодаря ти. За всичко. Тя ме прегърна. Ние сме благодарни на теб, Здравка. Ти ни показа какво означава да се бориш за себе си. Да не се отказваш. Края на юни получих неочаквано обаждане. Беше от стар колега от София. Жена, с която работих преди години. Не бяхме говорили от дълго време. Здравка? Ти ли си? Каза тя изненадано. Да, аз съм. Здравей, Иванка. Боже мой, търсех те навсякъде. Никой не знаеше къде си. После чух от някого, че си във Варна. Да, преместих се преди няколко месеца. Разбирам. Слушай, обаждам се, защото имам новина. Нашата стара фирма търси човек за временна позиция. Консултантска работа. Няколко месеца. Добро заплащане. Помислих за теб,
Знам, че си опитна. Ще се справиш отлично. Поколебах се. Не бях мислила за работа. Имах спестявания от продажбата на къщата. Можех да живея спокойно без да работя известно време. Но идеята да съм полезна отново, да използвам опита си, ме привличаше. Дай ми малко време да помисля, казах. Разбира се, но не мисли дълго. Те искат някого до края на седмицата. Когато затворих телефона, седнах и помислих. Исках ли да работя отново? Исках ли да се върна към стария живот? Дори и временно. Обадих се на Димитър и му разказах. Какво мислиш, мамо? Попита той. Не знам. Част от мен иска. Друга част се страхува, че ще се върна към старите навици. Че ще забравя да живея за себе си. Той замълча за миг. После каза. Мамо, мисля, че вече не си човекът, който беше преди. Промени се. Научи се да поставяш граници. Научи се да казваш не. Ако приемеш работата, ще го направиш на свои условия. Няма да позволиш на другите да те използват. Думите му ме успокоиха. Той беше прав. Вече бях различна. Обадих се на Иванка и приех предложението. Работата беше дистанционна. Можех да я правя от Варна. Няколко часа на ден. Без да жертвам живота си. Започнах 2 седмици по-късно. Беше странно да работя отново. Но също и приятно. Чувствах се полезна. Чувствах се умна. Използвах знанията, които бях натрупала през годините. Но спазвах границите си. Работех само в определени часове. Не приемах допълнителни задачи. Не позволявах на работата да поеме живота ми. Един следобед, след като свърших работа, излязох на разходка по брега. Срещнах възрастен мъж, който хранеше чайки с хляб. Усмихна ми се. Красив ден, нали? Каза той. Много красив, отговорих. Живеете ли тук? Да. Преместих се преди няколко месеца. Той кимна. Аз живея тук от 50 години. Роден съм във Варна. Това място е специално. Морето те учи на неща. На какви неща? Попитах любопитно. Той се усмихна. Учи те, че животът е като вълни. Понякога идват силно и те събарят. Понякога са спокойни и приятни, но винаги идват и си отиват. Винаги има движение. Винаги има промяна. И ако се научиш да плуваш с вълните, вместо срещу тях, животът става по-лек. Думите му ме докоснаха дълбоко. Благодарих му и продължих разходката си, мислейки за това, което каза. Той беше прав. Животът беше като вълни. Имаше моменти на болка и моменти на радост. Моменти на загуба и моменти на намиране. Но ако се научиш да се движиш с него, вместо да се съпротивляваш, всичко ставаше по-лесно. В началото на юли Димитър и Елена ме поканиха на вечеря в апартамента им. Димитър беше готвил. Този път успя. Направи прекрасна вечеря. Имаше свещи, тиха музика, топла атмосфера. След вечерята седнахме на балкона с вино. Гледахме как градът светва в нощта. Мамо, каза Димитър внезапно, искам да ти кажа нещо. Елена и аз мислим за бъдещето. Не бързаме. Но искаме да знаем, че имаме твоята подкрепа. Винаги имате моята подкрепа, казах топло. Виждам колко сте щастливи заедно. Това е всичко, което искам за теб. Елена ме погледна с благодарност. Благодаря ви, Здравка. Означава много за нас. Няколко дни по-късно, докато седях в апартамента си и четях, някой позвани на вратата. Отворих и видях куриер с пакет. За Здравка Петрова? Попита той. Да, аз съм. Той ми подаде пакета. Подписах и го взех. Пакетът беше малък, лек. Върху него имаше само моето име, без адрес на подател. Затворих вратата и отворих пакета. Вътре имаше плик и малка кутийка. Отворих плика първо. Вътре беше писмо. Почеркът беше познат. Беше от Димитър. Мамо, това писмо е от мен, но думите идват от сърцето. През последните месеци мислех много за всичко, което се случи. За грешките, които направих. За болката, която причиних. Но също и за урока, който научих. Ти ме научи на най-важното нещо в живота. Че любовта не е жертва. Че любовта е уважение. Че истинската сила идва от себеуважението. Че не можеш да обичаш другите, ако не обичаш себе си. Дълго време не разбирах това. Мислех, че любовта означава да даваш всичко. Че майките трябва да жертват всичко. Че ти трябва да бъдеш винаги там, независимо какво аз правя. Но ти ми показа друго. Показа ми, че любовта също изисква граници. Че хората, които ни обичат, трябва да ни уважават. Че ако някой не ни уважава, имаме право да си тръгнем. Когато си тръгна, мислех, че губя всичко. Но всъщност ти ми даде най-голямата урок. Даде ми шанс да порасна. Да разбера. Да се променя. Сега съм различен човек.
Човек, който разбира стойността на нещата, който уважава хората около себе си, който живее с истина. И всичко това е благодарение на теб. В кутийката ще намериш нещо малко. Не е скъпо, но е символично. Символ на новото ни начало, на новата ни връзка, на любовта, която е истинска. Благодаря ти, мамо, за всичко, за винаги. С обич, Димитър, сълзи се стичаха по лицето ми, докато четях. Отворих кутийката с треперещи ръце. Вътре имаше малък сребърен медальон. Отворих го. Отвътре имаше малка снимка. Снимка на мен и Димитър, когато той беше дете. Смеехме се заедно. Щастливи. Свободни. На гърба на медальона беше гравирано: за най-силната жена, която познавам. Моята мама. Седнах и плаках дълго. Не от тъга. От благодарност. От любов. От облегчение. Всичко, през което бяхме минали, имаше смисъл. Болката имаше смисъл. Загубата имаше смисъл. Защото накрая и двамата намерихме себе си. И двамата пораснахме. Вечерта излязох на брега. Слънцето залязваше, отсветявайки небето в златисто и виолетово. Морето беше спокойно. Вълните се разбиваха меко в брега. Застанах там и гледах. Чувствах вятъра в косата си. Чувствах топлината на слънцето на лицето си. Чувствах медальона, топъл срещу кожата ми. Мислех за пътя, който изминах. От София до Варна. От болка до изцеление. От загуба до намиране. Мислех за жената, която бях преди. Жената, която жертваше всичко. Която забравяше себе си. Която мислеше, че любовта означава да изчезнеш. И мислех за жената, която станах. Жената, която знаеше своята стойност. Която поставяше граници. Която живееше за себе си. Не съжалявах за нищо. Дори не за болката. Защото болката ме научи. Научи ме, че заслужавам уважение. Че заслужавам любов. Че заслужавам да бъда щастлива. Димитър също научи урока си. Научи се, че материалното не носи щастие. Че статусът не прави човек ценен. Че истинската стойност идва отвътре. От честността. От добротата. От любовта. Сега и двамата живеехме различно. Виждахме се редовно, но имахме собствени животи. Уважавахме се, подкрепяхме се, обичахме се, но най-важното – обичахме себе си. Застанах на брега и вдигнах лице към слънцето. Затворих очи и си позволих да почувствам всичко – радостта, благодарността, мира. В този момент знаех – животът ми вече беше мой и беше прекрасен.